и двете си съчетания. Ансамбълът на Испания, седми в класирането след съчетанието с ленти. Бразилците бяха осми и ще си останат вероятно осми в този финал. Може би, ако го нямаше елементът на състезание, уважаеми зрители, ако ние персонално като българи не бяхме толкова силно ангажирани с този олимпийски турнир по художествена гимнастика, бяхме съвсем освободено и с много приятно чувство да гледаме съчетанията на ансамблите. Между другото, все по-често се налага мнението, че ансамблите са по-атрактивната дисциплина от двете в художествената гимнастика. Ако не бяхме чак толкова свързани, ако не бяхме чак толкова притеснени от изявата на НАСА, може би щяхме да гледаме художествена гимнастика, така както се гледа, да речем, синхронно плуване с удоволствие.